В Метроном последния материал тази вечер, уважаеми слушатели, е за една галерия Снежана, която съчетава различни видове изкуства. За нея и разговор с директора на галерията провежда Аделина Александрова. На 13 октомври се откри галерия Снежана, едно великолепно, уникално място, в което се съвместяват много изкуства. И това е поводът сега да поканя тук в студиото на Метроном Снежана Живкова, идеен вдъхновител и организатор и собственик на галерията, и нейната приятелка и колежка Бистра Делянов, която пък отговаря за музикалната част на събитията, които се случват в галерията. Преди всичко искам да попитам Снежана, обикновено когато тръгва една нова перспектива, нещата са по-скоро като представа. Сега, след като вече близо 2 месеца галерията съществува, как мислиш, вярна ли е тази максима, че повече сълзи са проляти за сбъднати мечти, отколкото за несбъднати, или смяташ, че това, което си представяла за галерия Снежана, върви в правилната посока? Аз винаги твърдя, че очарованието на живота е, че той ти поднася неща, които никога не си мечтал и не си представял. Както и в случая. Случват се много неща, които ме изненадват и се надявам в бъдеще също да е така. Винаги ли си представила, че ще направиш една галерия, която ще бъде място като средище на изкуства? В смисъл такъв, обикновено хората, когато се интересуват от изобразително изкуство, какъвто в частност в твоя случай, правят галерия за малка пластика, за картини и така нататък. А ти от самото начало ли си представила, че в тази галерия ще се представят картини, книги? Историята е малко по-стара, тъй като аз имам галерия от 5 години. Тоест аз смених 2 пъти адреса си, този е 3-ти. И специално това място го търсих точно 2 години, за да може да съчетава различните видове изкуства вътре, за които трябва пространство. И това е 2 години целенасочено търсих. Мотото на вашата галерия е за красивите моменти, които изкуството и виното ни подаряват. И аз като човек, който е присъствал на откриването и на няколко от събитията, които са се случили там, мога да кажа, че те винаги са съпроводени с изключително елитни и хубави вина. Откъде ти хрумна тази идея? Ти си почитателка на виното или наистина споделяш максимата, че изкуството е виното на живота? Според мен философията и начина на живот определят дали това, което правиш, е изкуство или не, без значение от сферата. Тоест дали правиш вино, дали правиш хляб, музика, картини или каквото и да било друго, просто зависи от твоето отношение към нещата. Добре, сега да попитаме Бистра, която е твой приятел и идеен съорганизатор. На 27 ноември започнахте нов цикъл камерни концерти, нали така? Да, това беше началото. Всъщност това беше, преди това имаше един малък друг старт с участието на трио акордеон и трио корд, но той беше по друг повод. Имаше 3 малки други старта с музика. Така, разбирам, че ти отговаряш за музикалната част на галерията. Какви са вашите идеи? Какво смятате да правите за бъдеще? Какви са музикантите, които смятате да каните? Отговарям. Трудно е, аз също, както Снежана, обичам изненадите. Аз също, както тя от 2 години, търся пространство, което да съчетава в себе си всички възможности. И всъщност много съм щастлива, че го намерих и това е наистина едно културно пространство, не просто един салон за картини, малки пластики, в което има пиано и се прави музика. За сега то вече излезе от правилата. Искахме един път месечно да има по едно събитие, аз даже не го наричам концерт. Обаче вече всъщност може би няма да е само по едно. Това е добро. Да, и целта и идеята е нещата да са новаторски, да има визия, да има нов поглед въобще към жанра камерни концерти, защото той във вида, в който все по-малко остават хората, които имат достъп до този жанр. Ние го съчетаваме с много неща. Като първо и най-основно правило е изключително високата класа на изпълнителите и подбора на репертуар. И вече от тук нататък се доверяваме на тези хора, които са доказали чрез
творчеството си, независимо дали са млади, известни и неизвестни, се доверяваме на това, което те биха презентирали на публиката и в разговор се ражда следващата идея за следващия концерт. За сега имаме фиксирани концерти. Старта направи майстор Радионов с един невероятен концерт, който не беше просто концерт, а беше една разходка и с различните жанрове, с неговия неповторим чар и на разказвач, и на изпълнител. Разбрах, че планирате и нещо друго. Да открехнем ли малко завесата след Нова година? Ти ми сподели в нашия предварителен разговор. Много неща планираме. Значи планираме първо да има различни жанрове. Едното да има и танц, да има и смесица между класика и модерно. Планираме също така, това, което всъщност намеквате, да, е, че искаме да го направим и едно много приятно място за усъвършенстване на млади музиканти. Вие двете сте така олицетворение на идеята за синкретичното изкуство, което е съществувало преди много хиляди години. Мислите ли, че това е формата на бъдещето? Това е моята цел. Всъщност моята цел, когато търсих място и просто видях в галерия Снежана изпълнена мечтата си, е точно това синкретично изкуство. Там има възможност, включително при откриването, може би го видяхте, съчетахме цирково изкуство с сценография, с музика и естествено това е според мен модерният човек няма къде да му скъсим повече от 3 минути жанра, така че да го чуе. Единственият ни шанс е да се обърнем към този синкретизъм, който е... И в заключение да ви попитам и двете, но искам да ми отговорите честно. Хубаво ли да сбъднеш мечтата си? Снежана? Хубаво, разбира се. Само, че тя има свой собствен живот, разраства се и винаги има още какво да се сбъдва. Бистра. Това ще да кажа. Тая мечта е тръгнала отляво надясно да се сбъдва малко по малко. На добър час и на двете, и на галерия Снежана. А ви, уважаеми слушатели, ако все още не сте я посетили, галерията имам предвид, тя се намира в София. Не пропускайте да го сторите, защото ви уверявам, че ако отидете веднъж, няма да ви се излиза повече и ще искате да ходите отново и отново. Аделина Александрова с покана да посетите, уважаеми слушатели, галерия Снежана, а ние завършваме днешния метроном с покана към вас да посетите концерта на Симфоничния оркестър на Българското национално радио утре вечер, 17 декември в зала България. Диригент е Емил Табаков, солист Жан-Филип Колар, с участието на смесен хор професор Васил Арнаудов Русе с диригент Драгомир Йосифов. В програмата е Рахманинов трети концерт за пиано, Бах, Стравински, вариации върху хорала во Химелхох и Константин Илиев Коледа, софийска премиера. Това е всичко от екипа на Метроном. Приятна вечер с програма Христо Ботев.